Среднощно включване. Да се оплача, че пак прекалих с яденето. Към 600 калории повече отидоха днеска. Или една кутийка бисквити, няма да казвам марката. Хубави бисквитки, без захар, без палмови мазнини и така нататък. Обаче 130 грама. Сами е добре, коремчето е пълно, но изхвърчахме 600-700 калории над бюджета. Би било добре, ако уикенда успея да ги компенсирам, а не да продължа с същото темпо. Защото с това темпо кила не се свалят. Зимата принципно е малко по-трудно, защото е по-студено и имаме нужда от повече калории. Само че те са предвидени тия повече калории и сега отидохме и 600 отгоре. Не се оплаквам. Правя си някакви изводи. Още малко ми остава да не ям, когато вече съм се наял, особено вечерно време. Защото бях на заведение, там вечерях, ядох бисквитна торта за десерт. Прибирайки се, спрях на бензиностанцията, круасан и една кутия бисквити. Повече от достатъчно. Доста повече от достатъчно. Това е. Лека нощ.